И здравейте хора, аз съм DoubleBG и днес ще ви покажа новия снапшот, забрахме името, 15W14A, който е съвсем по-различно от всичко останало в Майнкрафт. И да не забравя, тук с мене, представи се. Аз Snipex 01, много тихо се чу, просто много си тих. И да, много съжалявам за лага, обаче мисля, че... сега съм бе. Добре, мисля, че го владяхме. Така няма много да мърдам, защото нещо фрейм дропи. Не съм силна, все така къде съм. И да започнем. Като няма нови блокове, има си ги като, нали, от 1.8 версиите. И за да отидем към PvP Items. И сега виждате стрелата, мечове, всичко прави се по абсолютно същия начин, но вече си глеждат така. Ето, примерно, взимам Diamond сърце, нали, хърт. Пишеме Game Mode 0 и виждаме там скелет. Сега съм 3 сърца, но почваме на едно. И сега, примерно, много съжалявам, пак лаки. Добре, не разбирам, 54 FPS и лагвам. И сега правя мой така и ми дава едно сърчице. Може и с ръчичка, пак става. Но не мога да биеме, нито хора, нито изроди, нито нищо, не може. Така, еднакви го. Сега пишеме Game Mode 1. И какво? Всичко е нормално. Да пристъпим към интересната част. Тук ли се, само те питам? Да. Говори малко нещо ти, защото малко така се тих. Ето, не съм на геймод, долу се вижда. Слагам, то какво се кефи то? Гледай, кефът се, че се къпат. Но това може да ми фрейм дропа, гледай. И то пускал долу. Да. И сега, ето го за крипър. Най-ме кефи крипър, просто тръгва гръм, пуска ги и не мога да се вземат обаче. Скелетън. Ето го. Правим му кефа и почва да пуска колкото си искаме такива. Тоест, бомбила да не го мислим. Зомби. Нищо не прави, седи си пича. Не мога. Слайм. И той само мога да ме блъска. Но идва да ми се кефи, ето. Но ето, нищо не става. И ме мята на майната си просто. Ой, с тези сърца. Човек бах ти лади. Бягай от мене, бе. Не! Бягай, човек. Намали си чунковете. Аз съм на 2 чънка. То ми лаги в момента от толкова много сърца. Бягай от мене, бе. Глей го. Съжалявам, ще го направя, но вие ми правите огромен лак. И да, играта е някакви по-различни. Сякаш сме с шейдери, но аз не съм с шейдери, защото много хора ми казват, че ми лагва клиповете. Какво? Добре, това не го знаех. Добре, аз ще пробвам. Не, влизам в лавата, нищо не ми става. Подявали. Има такива банери с сърце. Само да си пусна гейм мода. Защото ще ми изнасилят те. И така, след това видяхте, не мога да се биеме нищо. Да пристъпяме към една много готина част, която мен лично ме кефи. Не виждам смисъл в нея, обаче супер много ми радвам. В принцип ние яздахме коните, но са... Като цъкнем десен бутон на някой кон. Така. Десен бутон. Ние яздиме конете. А те ни яздат всъщност нас. Ето. И като си ходим с едно имаме нещо като помпа. Айрон голем! Бягай, бягай, бе, слайм.
Да. Тук не. Защо това червен бе? Не ме бяте, Или мога го убия това на мен или с тази сърчица? Ако сложа още един кон, интересно. Бяга. По вилиджа нещо по-интересно така не виждам. Доста сърца направих, хопнах се, де. С една дума, 1, 2, 3. 18 сърца имаме, което ме кефи. Ходиме с кон върху главата, ето му оцеляваме с примерно. Там зомбите не ни плашат на хард. Да съм. Добре. Вече като не мога бием овцете, но за да събереме вълна. Ох, добре, много съжалявам за лага. За да събереме вълна, но ни трябват ножици. Просто работеш десен бутон на мишката. Просто един десен бутон. И сме готови. И това мисля да е за ревюто на този снапшот. Просто много съжалявам за този лаг. Не знам, що на други версии така по-милаги, на 1.8 и нещо повече милаги, но мисля, че ако съм кибика, защото съм надъхан да влезна, няма да имам такъв лаг, от друга гледна точка, аз не знам защо. Там има повече зардиниченкове. По-стабилен хост, пък и в момента ми лаги от това, че компютъра ми е, лаптопа ми е много загрял, не съм го изключвал. Ако си го оставя така за малко и го рестартирам някога, защото това не го правя, няма да лаги, защото сега примерно е сега точно и върви с 58 въпуса и 23 пада, 9, 38. Ако го пусна на Unlimited, ако съм на Unlimited, 51, сега ще гледаме така. Не, че това е в темата, но дигам си го. Спада. Мен ми лаги от това спадане. Та хора, благодаря, че ги гледахте. Много ви се моля, не хейтвайте. И ако някой иска да се абонира, това е супер яко за мене. Ако ви хареса клипа, лайквайте. И ако нещо искате да кажете, пишете в коментара, винаги ги гледам по 1000 пъти. Защото се надявам някой да коментира нещо, но си тая Не, мислих още нещо да кажа, но няма. Чао.